Здравейте си, пътяги, и добре дошли в нашия канал за забавления. Първо искам да помоля всички, които нямат 18 да напуснат това видео, тъй като то е предназначено само единствено за пълнолетни. Второто, което искам да помоля е всички хора, които имат 18 години и правят някакъв вид залози, моля ви се, съобразявайте се какви суми залагате и залагайте суми само и единствено, които може да си позволите да загубите, тъй като хазарта не е начин за изкаране на пари, хазарта не е инвестиция, той е само и единствено за забавление. Нека си остане само за единствено за забавление. И така, да започваме. Така, стартираме с 400 тачета. Ще започна с една класика, знам, че ви харесва. На мен също ми харесва. Ще тестваме 20 супер ход. Дали има желание днеска за живот? До тук добре тръгва. Цели 20 кита съм горница, да е мек две врътки. Чекайте само, че аз като седнем да играем, в момента в който седна, хората ме надушват, че играем комар. Не знам как го правят. И директно се почва. Дрън. Какво правиш? Как си? Добре съм, кажи какво има. Да те видя. Искаш ли да се гледаме друг път? Какво си се разварял по този телефон? И аз па и толкова не обичам да говоря по този телефон, брат. Само по работа говоря по този телефон и хората продължават да ме занимават. Какво правиш? Добре ли си? Ало брат. За пари звъниш, нали? Кажи. Хайде без любезностите да си ги спести, бе. До тук тръгва добре тази игра, няма да ви излъжа. Я на 2 лева малко. Да минат празиочите тук на двойка. Така. Сега, ето, тук ще изхакам на 20. Но се тихи аз кога да натисна, кога трябва, ама айде. Да, тия дволевовите, то въпреки че на 20 кита с това грозде, буквално нищо особено не фърляваме. Нама, тази игра по принцип 20-ката пичове се играе повече време. Това, което аз съм забелязал, поне че трябва да се разиграе някакво време, да почне да ти покажа хубавите символи. Иначе, така ги сваля брат надоле. Динички надоле. Ай, ще ги дара на дубъл, бе. Сега ще има записите тук некъде. Според мен, ейте тук трябва да даде запис. Но след скъсан дубъл винаги дава нещо. Вие как сте симпатияги? Надявам се да сте добре, да сте имали печалби, да сте... На първо място сте живи и здрави, на второ място сте имали печалби, на трето място вие и вашите близки да сте в перфектни отношения. Оно са празници няма къде се изпокарате, как се вика. Оно са в момента са само на морето, може да се скарате нещо, ако идете заедно нещо или се засечете. Това са ви вариантите да се скарате с родата, други варианти нема. Така че нема ядове, брат. Не искам въобще да се притеснявате. Обаче май пошава ме сваля. Усещате ли как ме сваля? Как аз свалям последната останала жена около 90 кг в дискотеката, брат? Без да се усети. Без да се усети, а следващия ден ми прави бургери по прашки вкъщи. Добре, 5 въртки на 20, ако закачи, ако не, сипваме и отиваме на камбани. Аз винаги така почвам плахо, първия руд плахо, втория руд го заджаскам, бате, като ората. И или ревем, или се смееме. Това е. Добре, айде, дай да вкарам още малко и да видя какво ще стане. Така. Айде, на тази не съм играл отдавна. 40 бърних от камбанки, не съм я въртял доста отдавна. И викаме, дай да пробваме така на 20-ка. Ако има желание за нещо да се случи между нас по-силно, ще го дигнеме. И сега за тиора, къде ме говорихте? В чата, къде вика, той е платен, знай кога ще го вкарал камбарите преди да са му ги дали. Ма прост човек, аз съм на втора скорост, ето виж, втора скорост, ето. И когато тръгва да ти ги дават и забавя барабаните, разбираш ли? Разбираш ли? Просто момче, не ме ядосай. О, боже. Смях, ала его и 500 лева си заминава, брат. Как си се смейкаме? И си прикаваме глупости. Ама беби. Добре. Такива врътки малко по-ядосано искам да видя някакво желание за живот от тебе. Я грозета, я дини, нещо. Мога да изсипеш нещо, не ви се прави на луда.
Ма слава ракия са баровете, затвори ги, ама слава 160 лева. Какво са 160 лева? Ех, богу. Да! Оп, вкара, ето вкара. Видя ли как ги забави барабарите? Видя ли? Прак и вкарва. 306, 990, 1020 лева стартираме. Добре, тук ми харесват тия камбани, хубавото, че ги бърнах на 30. Викам. Сега ще даде, добре, 450 лева. Ако нямаше да дава, ще да ги направи по бързата процедура. Чакай, бе, брат, това що не се вижда като ората, бе? Така. Добре, 450 лева още. Добре, бе, беби, бе. Според мен това ще са тя като бабани, такива големи камбани, вате, никога не давам много. Да, не, ще даде още, добре. Какво ще има да измъдри това пате? Не, това ще е. Това ще е 100%. Де е мирито? Добре, бе. Още 400 лева на обчето асалът. Къде го ги взимахте? Добре, 600. Бате, това са само големи риби. Само големи камбани. И аз съм вкарал 1.9 турбо. Върна си ви моите парички и сега и са ми горница. Вари другата работа. Това ще е вече, нема как. Да. Айде, сега ще ги изчакам да ги изкътка. Аз бърза работа нямам. 600, 1200, 1.4, 1.6. Чистачка. Хак, 5 кила почти запис. Ако бех и с Рилбус, брат, ако бех и с Рилбус по 2 да ме ги фърли, направо рествай в пис. Обаче ако баба беше мъж, ще да е дядо. Такова е. По принцип след такива камбани вкарва сравнително бързо. Фанах и чипа, че е 30 вече. Така че ще продължа на 30, обаче ще направя най на 50. Да глътне. Айде да глътне, да види кой съм. Ще пробвам още 500 лева да ме до 5 и ще смена. 1.9. Пак горница съм. О, пак, ето вкара. Ето казах ви, че ще вкара пак. И аз много добре ги познавам тия дзерове. И този път е с Рилбус отгоре. И са има неки камбаните. Демек има шанс да ги даде по 2. Има шанс. Така. 2. Аре, моето пата. Гранчето. Айде още 2 само. Само още 2 гранда. Нищо повече не искам от тебе. И минито. Добре, гранда. Не помня по колко екс беше на залога, защото... Още един гранд даде. Молим те, беби, молим те. 95 кила са, беби, молим те, бе. Аз дори не виждам Гранд Камбана, бе, брат. Ма той там горе не я видех, ама па я показа. Молим тебе, човек, молим тебе. Добре, на тия, що не ги забавяш? Откъде знаеш, че неба да ги даде? Майко! Добре, на тия двата, що не ги забавял, бе, брат? Добре, майната му, дай ми още 3 камбани, айде, майната му, Грант, мой да не дадеш. Иди, дойди. Абе, тук ги забавя ги нещо, не знам, мой да фърли някоя друга камбана, ама не. Оп,
30. Добре, в играта съм. Хайде, молим те, бе, беби, бе. Фърли горе, бе. Фърли горе Гранд Делукса, бе, беби, бе. Ей, тук е тази камбана 240, 3 пъти я завърте. 60 и 240. Горе какви са? 60, 150. 240 и 60 са си пак тук, май, дали? Да. Ама, дай още две. По две. Заслужавам си. Оло, град ми е ясно, че няма да дадеш. Ти до сега що? Оп, добре, 30. Да, обчето парите да се дадат. Град. Ей така, на шегата го дай. Ако го даде, според мен ще го даде горе вляво. Не знам защо, ама такова усещане имам. Ей, на този четвърти барабан тия 60 лева не иска да ги фърли толкова време. Айде, дай ги тия 60 лева да фанеме по две по небе. Последна вратка. Не, май тук няма, май ще приключи курса. Като гледам бързо ги завъртай този път. Да. Ама по 500 екстра залога ли, бе, брат? Леле, добре, бе, що не ги даде по две, бе, брат? Леле, защо не ги даде по две, бе, беби, бе? Майко мила, брат. Майко мила, защо не ги свърли по две, бе, ко тебе? Оф. Еми, пичо, аз съм готов. И аз няма какво да искам повече от живота. Не, сега вече от камбари няма да вкара. Оно да не е млекодойна крава, иди вземи си. Оно не става така, този живот. Ще ги оважа, бе, тия 5 кила. 9 кила, бе, 5 кила, аз. 7 кила съм чиста горница. 7 и 100. За 15 минути работа. А вчера се набих, оня ден се набих, поня ден се набих, 3 дена подред с големата тояга. Добре, ай ще пробва още малко, ай. Така, ще стартирам на Book of Shining Hot Jumbo Ace. Да видя, бе, тя на в какво настроение. Или да купа един бонус, вместо да се мъчим да го дълбаеме. Майко мила, брат, ти си от... Обаче пак не съм си избил парите за тия 3 дни, къде съм на минус. Пак не съм си избил паричките. Ама той така, ти тръгнеш да се избиваш, бате. И аз за дето тръгнах да се избивам, не мога да се избием. Така да ви го обясна. За дето тръгнах да се избивам, не мога да се избия. Барчета, добре. Брат, я купи един бонус направо за 1000 лева, ако закачи, да закачи. Айде да видим какво ще направим. Четеме книжки. Тук не знам даже дали трябваше да е силен, дали трябваше да е слаб символ. Не, трябваше да е слаб, значи. Ясно. И добре, затвори гроздета. Поне гроздета затвори, някакви да даде. Поне никой лев. Она двойки няма да фърли според мене. Седмици двойки няма да даде от тех. Може и да даде. Може, ама не на мене. Да! Ще купа още един. Нема да ви ги вземе така. Айде още един, айде. Трън! Оп, 4. Добре. Трябва да има повече врътки, поне 5 отгоре според мене. Аз така мисля. 15? Да! Върти. Стоп! Как седмица пак, бе, брат? Стига с тази седмица, бе. За какво бе тази седмица? За 25 въртки. Ей, даде една двойка. Добре, даде двойка. 100 лева са двойките. И аз разбирам да е нещо. Вау, иди, дойди.
за една двойка да са 500 лева, 1000 лева, да не ги показваш, ама. Дай поне една четворка сега. Дай една шестица, айде, не смееш. Нема сега, че нареди пак от тия нормалните символи, според мен. Некои... Ясно. Добре. Както ти кажеш, така ще има, бейби, нема проблем. Последен, айде, не мога трети път да даде седмица, брат. Не мога да даде седмица за трети пореден символ. За 1000 лева, скатер. Набих 2000 лева, миличка. Камбанки. Бе, не е седмица, ама и лимони не е. Тия са слаби двойките. Ама по принцип, по пътя на логиката би трябвало да нададе и четворки, петици нещо. Нема, бате. Нема, бате. Нема. Това е. Нема смисъл да набивам повече. Сега че ги налупам на дебело и това е. Така. Че се върнем на 20-ката, обаче ще лупаме на дебел чип. 300 кита ще ги издумкаме така на 40, 20, 40, 60. Евентуално ако фърли. Ама 3000 върнах. Аз съм много прост човек. Много просто момче съм аз. Ема много пари върнах, бе. Дай да пробвам още малко, айде. Поне до 8 да ме дигне нещо. Той е тук една фигурка трябва да фърли само. Само една фигурка закачи, бей. Стига, бе, брат. Защо така, бе? Защо така направих тази глупост, бе? Ма дай запис. Трябва да ги спрем. Не мога да ги издиплиш самичка. Да! Бе, майне тия работи. Бате, понекога много си седал съм на себе си, често и казвам, понекога съм много прост човек аз. За какво ги върнах? Ей, добре. Видехме един хубав запис. Айде сай така сливи, един екран. Един екран сливи, нищо повече не искам от тебе. Айде, куко. Лоя. Може и дини, бе, няма проблем. Каквото прецениш, може и гроздета. Ако не ти се дава дини и сливи, може и грозде. Ама екран не е тройки. Майде ги тройките си ги дръж за тебе. Екран ни трябва на нас. Петички нещо. Големи петички да е полузатворен екрана. Айде, да не е цел, да не наглея. Полузатворен да е. Нема, батко. Нече. Да. Сега е момента, ако закачваш нещо, да закачваш моето пате. Това грозде... Нема, бате, нема да очне повече пичево, но... Върнах много, ама ако не спра, ще ги върна и тия, които съм изкарал, и моите ще се набият. И че съм на минус тотално, затова ще бъда разумен. Стига толкова за днес, благодаря, че гледахте, на който ме харесал палец нагоре, на който не му е. Палец нагоре, бъдете разумни и не правете като мен. Целувки и до нови срещи. Чао!